И какво става, хора? Аз съм AndyQ и днес играем League of Legends и това е моя профил. Сега ще си смена картинката, защото не ми кейфи. С мен е Саски 89, да. И той няма да се чуе, защото аз говоря през таблет. Но в следващия път предполагам, че ще се чува, защото ще си купувам нов микрофон, там слушалки, микрофони, би трябвало да се чува, всичко да е окей. И днес играем League of Legends, така аз го казах, сега ще ви покажа какви герои имам. В момента събирам за Одир. Да, 16-то ниво съм, ето ги моите чемпиони. Значи, има нов безплатен май, или поне аз не съм го видял. Касиопея е безплатна. Добре, безплатните герои са Амумо, Блицкранк, Езрел, Кейла, Кенен, Джарван, 4, Касиопея, Мис Форчън, Ноктурне, Рамос, Сивир, Скамер, Ренектун, Твич, Херат, Зира и Зилеан. Това са безплатните. Героите, които аз имам са Сигет. И Шен е безплатен, да. Героите, които имам са Сион, Ризъл, Нуну, Попи, Сингет, Мастери, Малфайт, Гарен и май с това. Да. И Twisted Fate. И Warwick. Да. Има изненада към това. В лигата, понеже са пуснали ето Sandstorm Kha'Zix. И това. И целият мап е пясъчен. Втори скин на Kha'Zix ме е много кейф. Да. Така, да почвам ли да почвам ли или да чакам? Има ново Ascension, който е Crystal Scar. Това ли е където е запясния мод? Crystal Scar. И ще играем само за да покажа на хората. После ще ме чакаш ли или пак ще почваш? Добре. Да, само че друг клип. Другия клип, следващия, ще го снимам веднага след този с Саски 89, ще играем заедно. Нали? Да. Айде бе. Айде бе. Айде бе, марш. Бам. Сега ще почваме и аз не знам с кой герой ще игра. Нека да пробваме. Дам нови безплатни са. Какво? Бате, имам Атрокс. Не знам. Не. Забранени са почти всички. What the fuck? Човек, забранено е всичко. Като цъкна Скармлер, да го играем и се показва едно червено кръгче. Банет Champions. Атрокс е баннат.
МГ. Зира е банната. Кръщък. МГ! Какво става, бе? И не може да се играе с тях. Еми всички са баннати при мене. Атрок, Зира, Мастери, Кейтлин. Бати. Аре бе. Какво стана, бе? The fuck. Добре, сега можем да си избираме, предполагам. Някакъв за Тимо. Ние ще вземем. Кой да взема? Я да видя спеловете тук. Флаш, бариер. Така. Ми ще играем Попи. Да се тренирам с него, я. Скиновете му са яки. Първия ми най-кефи. Айде да почваме. И браха Блицкранк. И вау. Значи Дариус, Мис Форчун, Тимо, Ренектон и Аше. Аз си помислих, бате, че имам Атрокса, те са били банати. Казаха, бой бе, нашите марши. Добре, явно това са тимовете, които се зареждат Попи, който съм аз, Блицкранк, Лукс, Ноктур и още някакъв, който не ми е заредил. Срещу някакъв, където не ми е заредил. Мис Форчун. Още някакъв, където не ми е заредил. Ренектон и Аше. Ще ме съдят за копиране. Някакъв една линия не ми пуха. Blitzcrank. Blitzcrank. Попи. Гномче. Yeah. А? Аде. Ей! Зареждай, бе. Да, тим от нашия отбор ми зареди и от другия отбор ми зареди Дариус.
Какво се бия? Не бе, по средата с какво се бия? Серат ли? Те нямат в отбора си ксерат. Айде де. И добре, вероятно няма да зареди скоро. Ние си би и ми зареди последния от тяхния отбор, който е Тимо. Тимо! Тимо! Тимо Свардор. Хайде де. Би трябвало да почнем всеки момент. Ако не ми е лагнало заради снимане. Да почнахме. Апгрейдваме Кюто. Фяйте ми да взимам на Попи. Не те е срам да бие Z. И да, любимия ми чемп е Z. Да знаете. Взимаме един лонгсворд. What? Къде мога да мръдна? Защо не мога да мръдна? Защо сме в този кръг, бе? Махни, бе. Use Golden Transdance Trinket to teleport to one battle platform. Как, бе? Да. Телепортирах се. И какво взех? Сега почвам да се бъхтя. Окей. Какво е? Това ще бъде мое. But first... Тимото им. But first, let me just selfie. Фото, gentleman. Ти къси, бе. Къси. Сега ще опитаме да убием Тимото. Хайде! Можем! Знаем, че можем! Знаем, че можем! Знаем, че можем! Не можем. Убихме го! Ей! Ние сме... Какво? Убих Тимото и Тимото ме уби някакси. But first, let me just say. Как се телепортираме, дами и господа, като в първите кучки? И почваме да се бъхтиме с Тимото. Някой ми пише. Кой ми пише, бе? Кой не го е срам да ми пише, бе? Тупава. Къси ти? Ренектомчо. Балък! Няма да ми бягаше, копи. Да, дами и господа. Използвам W-то. Айде. На това съм много добър. Иначе аз правя на нормал фастпас. Дабъл. Не. Убих някак. Аз пък съм много добър. Мерси за хилчето. Нашия ноктурнина. Мислех, че е някакъв зъл. Тук ще седим при хилчето да излезе и да го вземем. Имаме и лута.
Вече. Чакаме само филчето да излезе. Охо, идват! Шимата! Мис Футюрна! Ти ще умреш първа! Или мен ще ме убиеш. Да. Ренек да не ме уби. И сега ще... Мичката ви мръсна. Извинете за псуването, просто съм събър. Какво? Карай. Добави Радо, че ми пише. Моля. Не мога играя! Ми игра на тебе. Ме дал ли да ти удара? Къде сте, бе? Не бяхте ли тук, бе? Мамичката ви тук. Къде спит? Какво? Дай ми го. Какво? Мамичката ти умире. Мамичката ти умире. Ама къве, това пак ли ме уби, бе? Заради новия скин на Казикс. И да знаеш, снимам. Не, ти си педерас. Добре, бе. Сорка! Аз ще бия с Ренекта на тука ти. Кажи ти, бе. Да. И съм 2-4. 2-4. Ще ме чакаш ли или не? Браво. Вау, това... На клипа ще видите какво е яко. Как яко дойдех. Милама, ти кой ще биш, ма? Убих Мис Форчан и станах 3-5. Май звука на лигата е много по-силен, отколкото аз. Медиум. Знам. Ради, ти ще ме чакаш ли да играем тримата? Да, нали? But first, let me just selfie. Фото, джентълмене. Тук ти има... Ако ми го кетне блицкранка, ще го убия. Дръж го, нямаше ли да взема хила, че ми трябва. И ще му дойде отзаде. Бате, то се едно ме разбра. Шито, тъпа. Тъпачко! Охо, защо? Добре. Как? Да, знам как се побеждава, да, е тук горе, нали? Нищо! Квияйте ми да взимам на Попи! Аз съм взел за first item Longsword. Друго, какво да взимам? И как спиш това? Няма такова. Trinity Force, бе, намерих го, бе. Взех го, друго.
Няма да мога да взема хидра. Добре, телепортваме се до тук този път. But first, Бате, много яко се телепортира. Вижте, това е просто много яко. Не бе, аз говоря друго, ти ми говориш друго. Тарам. Не го пускай! Нали ще ме чакате да играем, бе? Това е Sandstorm мапа. Новия мап. Не. Не са нови безплатни ти за мапа. Аха, ела ти бакуха. Къде ще ръгна? Но тук къде ще ми избягаш? Гъбка! Тета гъбка не ми пука! Да умреш. Сега... Накъде? Аха, его тук. Така. Бум, идвам, мои приятели! Гечигат! Мене. Искам да те убия, Тимо! Аре бе, чука мене ще. Нали? Добре, аре гонете го тос. Или он е избегали, какво сте? Защо тук не мога мина? Дали ще ни дойде? Умираш ли? Ще умираш ли? Дали ще успя да направя дабъл кил? Не! Убиха ме. Аре де! И мен! Ти ще ме чакаш ли, Ради, поне? Ще ме чакаш ли поне ти? Айде. Атака за България. Ренектон Бокухо. Тебе колко там мразя като герой, елата. Ти ли бе? Как бе? Аз играя, Ради, не почвай ти. Ради, ти ще почваш ли? Знам. Ти ще почваш ли? А ти ще ме чакаш ли? Ние скоро би трябвало да ги бием. Добре, бе. Добре. И явно в следващия клип няма да играем с Саския, ще играем само с Радо. Добре, сега си пък промени решението и ще играе с мен и че двамата бакуци ме убиха. Добре. Ние сме близо май до победата или... Не знам. Да, той мастери и не ми даде да го избера, защото е баннат. Умри! Дали ще успея да му кил? За малко дабъл кил. Тимото ме уби. Иначе за малко да направя дабъл кил. Нали не си почнал, бе? Нали не си почнал?
Аре бе. Нали? Значи моя стат, дами и господа, е 5-10. Не знам. Нуп съм. Но какво да се прави? Enemies have been slain. Защо не мога да пристъпам и да го бъхтя? Ти не знаеш ли? Мирай! Айде стига бе, бате бе! Как стана това, ми обясни? Пак ще не мога да тъпя звук, защото мога и да се не чу. Защо след всеки рекал ми е на макс бе? Окей. Това бате не беше възможно. Аз минавам тук. Той е Ренектон, бате, бах ти силния. Ние отиваме към Ренектон с Тимо и Лукса, да не да успеем да го вземем. Ти си на малко бакухо. На малко си, ако те убия! Ако те убия! Как бе? Трипъл кил за тъпия. Не, дабъл кил за нашия тим. Това е тъпо. Ще пия вода, защото съм як. Как бе, бате? Как ще ме убие толкова лесно, бе? Една дришка кръв и... ме пукна като негър. Негър се и бам! В коментарите искам да ви, нали, като изгледате целият клип, да кажете защо толкова странно се телепортирах преди и сега. И който знае, ако обича да каже. Ела така, айде умира! Елата. Ренектона! Моля те, искам да го убия. Как бе? Как ста това? Обясни ми. Не, сега след малко ни бият. Не, тая игра ще я заснема, после ще почна друг клип. Този клип просто си отделен, защото саднах жестоко и това ще трябва клипа да се казва Sadface. Не Sadface ми. Ще се казва нещо много садърско. И сега ще ме убива. Сега глежда как ме убива. Умри. И ти умри. Моля ви се. Оставете ме. Как да убия на сето? Защо? Мамка ви дреба. Извинявайте хора за псуването, просто садвам. Ето го ксерата. Боса. Схода го бъхтя. Боса ще ме убие ли? Да, ксерата е. Всички по ксерата, ще бъда с ксерата, бам!
Кой използва ксерата, бе? Тебе те подгоних, защото те видях. И чакай малко да аз трябва да ни бият. Бам! Айде. Не опитвам да... Що? Ми... Surrender... Окей. Никой не ще... Двама се предадоха и трима казаха не. Елате, просто ще ви... Какво? Някакъв идва там. Аре бе! Не трябва спокойно ще. Аз ще... Добре, тогава... Какво да направя, човек? Как да им дам по... Да. Не опитвам, малко остават да ни бият. Чакай, сега си купувам хидра. А след хидрата какво да взимам? Попи. А след него, взел съм и него. Аре, казвай! Ето го. Сега би трябвало да ги разкатавам, нали? Защото имам Trinity Force, хидра и сега това къде ти ми каза. Аха, къде си ръгнала ти? Ще настигнем. Аз ще те настигнем, мис Форшан. Бам. Това беше много яко. Аз ще мине тук да ви хвана. Мръсници! Елате, мръсници! Ей, кеснах кила! Уху! Аз искам да го взема. И аз искам! Не го взе преди мене. Тимо, Бокук. Почти. Това има... тук има също един. Аз ще... Ела бе, бот. Тъп скапвам. Дразниш ме, о. И убих я. Дариш. Изфорчам. Ренектон. Ела, ти сладурано. Аре бе, чакай ме здравко бе. Добре, дами и господа, явно няма да ме чака да играем, затова съжалявам, няма да има втори клип как играем аз и Саске. Какво? Добре, променят си решението отново. Апгрейднал съм всичко на макса и сега ще... как ми избяга под носа, бе, бате, бе? Ти ще умреш, аз ти казвам.
Аз ти казах, нали? Аз ще умра, аз ти казах, че ще умра. Нали ти казах, че ще умра. Малко остава, бе, малко остава, или ние да ги бием, или те да ни бият. Гецогатен шо. Абе, ради друго, какво да взимам на Попи? Какво да взимам на Попи, освен Blade of the Ring King, Hydra и Trinity Force? Не сега, само да се ръкаме, но. Не, кажете какво да взимам. Вот. Добре. Торнмейл да изимам ли? Взимам Торнмейл, пък каквото стане. О, мога да се телепортна тук да ги срещна тия двамата. Айде! Към Дарио със срещна щупа главата. Давайте да ви чупа главата. Ще дадете ли ви чупа главата? Бихме май. Май да. Остана, бе, бате. Бихме! Ей! Да. Чакайте малко, още не пращайте. Омага. Аз още снимам. И така, това беше всичко от мене. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, харесайте. Отдолу ще е канала на Саски във VBOX. Абонирайте се за него, ще съм много доволен, ако го направите. Благодаря за отделеното време и гледането и чао!